Започваме с горещата тема на миналата седмица за връщането на бизнесмена Васил Божков в България. В момента с мен в студиото са журналистите Огнян Стефанов, здравейте от Фрокус. Здравейте. И Асен Генов, водещ на контракоментар. Здравейте. Добро утро. Преди да влезем в разговора, дайте да направим една малка рекапитулация на какво се случи през последните месеци. Имаме няколко ключови убийства на, как да кажем, криминално проявени лица в България. Един инфаркт, една смърт, публичен разстрел на Алексей Петров. Имаме смъртта на Пригожин, с който прокуратурата свърза Васил Божков. И от последните дни има нещо много интересно. Хакнати имейли на руският бизнесмен и близък до Путин Александър Бабаков или Бабаков, от който става ясно, че изграждането на турски поток през България е ставало не през обществена поръчка, а в офисите на една банка. Какво се случва? През частна поръчка. С частна поръчка. Какво се случва, господин Стефанов? Ами, пропуснахте да кажете, че има съмнение и за още един инфаркт на Петю Петров еврото, който така и нашата прокуратура не може да установи дали има ли, няма ли. Доколкото разбрахме, сме попитали в Дубай, чакаме отговор. Да, и от Дубай не знам дали са питали наистина или защото няма отговор. Не знам, както и да е. Не знам защо вече нямаме собствен анклав, който да отговаря за тия неща в Дубай. Ние имаме доста там. Доста хора имаме. Издирвани. Да. Вижте, според мен случилите са неща, които изброихте, едва ли толкова много учудват или изумяват българите, които вече са видяли какво ли не. По-скоро продължава да ни изумява, мен поне продължава да ми изумява, поведението на прокуратурата. Това е институцията, която би трябвало да представлява законността и да привлича към себе си доверието на общественото доверие, доверието на гражданите. Това не се получава от години. Ето, последния случай, завръщането на Васил Божков. Какви са неговите мотиви, аз не знам. Трудно ми е да ги отгадая, наистина признавам. Но така или иначе съм убеден, че той е наясно с 2-3 от вариантите, които ще му донесе, като последствие ще му донесе това завръщане. Така или иначе, обаче, ние виждаме от страна на прокуратурата отново някакви действия, които будат съмнения, които са странни. Нещо, което досега не е нито споменавано, нито намек е имало за това, започват да се изваждат някакви връзки с Пригожин, с някакви други бизнесмени, с хазартен бизнес и фирми в Крим. И днеска слушам сутринта и гледам, прокурора Кънев толкова с такава убеденост казва, че имат доказателства, документи, ама с всичко да, това вече доста често го чуваме през годините, накрая едни дела падат. Господин Генов, вярвате ли на някаква такава съществена икономическа връзка между Божков и Пригожин? Струва ли ви се логично? И струва ли се логично на фона на контекста, който изборих преди да започне? Защо да няма връзка? До сега в информационното пространство през годините, глобално, не в България, имаше няколко подобни случая с хакнати документи, почти и така нататък. И в огромния си процент информация се оказа достоверна. В много държави по света имаше така политически турбуленции, политици подаваха оставки, Panama Papers и какво ли още не, нали? Тоест и в този случай аз нямам основание да съмнявам, че това е подправена поща, нали, комуникация на въпросния руски бизнесмен, а оттам и българските имейли, които са получавани от банката на госпожа Бориславова, самата процедура, нали, по преговорите за турски поток в България, българските политици, които са участвали в това. Така че нямам основания, нали, да се съмнявам, че това не е вярно и че е някаква измислица. И по-скоро интересно ми е да видим това, което, нали, както в началото се пошегувахме, дали е публична поръчка или е частна поръчка. Ако границата на закона е премината, аз искам да има последици от това нещо. Искам да видя наистина службите и следствие и прокуратура, нали, да добутат нещата до съда един път поне успешно в България. Надяваме се всички. Господин Стефанов, как ще се отрази завръщането на Васил Божков на политическата обстановка? Видяхме вчера Бойко Борисов, който на мен лично поне ми изглеждаше доста изнервен на въпрос, който журналисти отправиха към него за Васил Божков. Борисов поначално не обича да му задават подобни въпроси. Той е свикнал на
въпроси, които го обслужват, така че всеки въпрос в страни от го изнервя. Но тук има нещо друго, само да продължа това, което казва. Това е, че в Рок Нюз преди няколко месеца публикувахме едно към едно факсимиле от договора за турски-руски поток, както и да го наречем. Разширение на газопреносната мрежа. Мрежа, точно така. И там ясно се виждат какви услуги буквално са направени на руската страна в този договор, какво плащаме ние, как се започва с предварително изплащане на големи суми. Само да поясним за нашите зрители, че обществената поръчка беше спечелена от Аркат. После се направи една врътка, беше сменена изпълнителят, влезе руски изпълнител. Накрая се оказва също, че Аркат строи турски поток, но го строи с руски подизпълнители, тръбите са руски и така. А защо прокуратурата не се занимава с това? Да, аз не мога да отговоря на този въпрос. Да, добре. Аз направих вчера, си направих труда и за около половин час в руски сайтове разрових да намеря някакви следи за тези фирми на Бошков, тази фирма, която е създал с Пригожин, която се твърди прокуратурата, че има 51%. Няма такава в регистрите. 2014 година Путин подписва указ и закон, който разрешава хазартния бизнес в Крим, в областта Крим, и че могат там да се правят инвестиции в хазартния бизнес. И от 2014 година до тази сутрин няма инвестирана нито една рубла. Тоест всичко това е прието на книга, но няма нищо. Не знам нашата прокуратура до какви данни е стигнала, ще разберем. Но дали тук това ще се отрази на политическата ни класа, в някои кръгови сигурно ще се отрази връщането на Бошков. Защото отново стигаме до прокуратурата. Ние знаем кои са били членове на комисията по хазарт, когато са извършени промените, които обслужват фирмите на Бошков. Те, доколкото знам, се разследват все още, за разлика от техния принципал. Тогавашният министър на финансите Владислав Горанов. Живее, знаеме, без да плаща наем, защото жилището било на кръстника му. Ползва на ярема на Витоша огромна, огромна вила. Тя била на кръстницата. Но прокуратурата някак си не ги забелязва за тези неща. Как тогава гражданството да има доверие към тази институция? Как? Господин Генов, очаквате ли да има хора, които да се страхуват от връщането на Васил Бошков? Говоря най-вече за възможността Бошков да продължи своите разкрития за корупционни практики в няколко поредни български правителства. Нека не забравяме, че неговия възход в бизнеса започва след 2000-та година доста ударно. Това са поне 7-8 български правителства. Факта, че самият той по неговите думи е участвал в много мащабни корупционни схеми. За милиони ставаше дума укрити през хазарт. Едни милиони са се разхождали. Той разказваше си пълно джобовете с пари, за да ходи. Точно така. Но аз, знаете ли, аз се притеснявам от нещо друго. От оптиката, която се създава около господин Бошков. Около хората с прякорите, в които обществото инвестира доверие. Това е много интересно. Положителните герои, те се прочуват и със своето име, нали? Робин Худ, давам напоследък, правя това сравнение. Той е Робин. В България така се прочуха през тези 30 години хора само със своите прякори. Нали? Като последните два са тези, които обсъждаме. Трактора, черепа и така нататък. Има десетки други. Нали? Сигурен съм, че господин Стефанов може много по-добре от мен да ги изброи. Но тази оптика, която ние създаваме, като хора, които сме от едната страна на информационната бариера, не бариера, а информационния процес, да го кажем така. Това според мен е притеснителното и ще го кажа много кратко какво имам предвид. Аз идвам, завръщам се утре в 15:30. И това беше съобщението, или там 15 и колко, на господин Бошков. Струва мисля, че тези, които му помагат в изграждане на медийния му образ, копират нещо, което вече видяхме. Навални. Навални с символично име на авиокомпанията Победа, се казва, се върна в Москва, но след като беше напуснал страната си, не бягайки от закона, а поставен от режима в безсъзнание, в кома, с опит за убийство чрез отравяне. И той се върна там, за да се върне като победител, нали, като
дори ако щете, очаквайки какво ще случи с него, да влезе в образа на героя. И точно това е, според мен, притеснителното. Аз съм гледал какво се случва в Италия, примерно при знакови арести на мафиоти, които след това биват съдени и разследвани в бункери под земята, за да бъде, нали, да бъде предотвратен атентат или каквото и да било. Много дискретно, общ план, отдалеч полицията показва аерогарата с логото на полицията в района, в който той е арестуван. Когато трябва да се покаже близък план, е в гръб. Агентите около него, които го арестуват, задържат шефа на мафията, който се е върнал в Италия или искал да отлети, или без значение какво. Докато у нас този ефект беше търсен и беше създаден. Аз те идвам... Кажете, че създаваме някакво реал на хора, които са... Това имам предвид. Оператор... В Холивуд връчват награди за операторско майсторство. Един оператор, намирайки точния ъгъл как да покаже картината, може да направи разказ само с образа. Героя, който погледът му е вперед някъде в бъдещето, обграден от полицаи, той усмихнат, уверен в себе си и така нататък. С тази символика се играе в общественото мнение и струва ми се, разговорът трябва да бъде върнат именно в тази перспектива. Полицията, логото, отдалеч, общ план и разговор господин за миналото. Господин Стефан, хващам се за разказания наратив от господин Гено, да ви опитам дали е възможно всъщност да обърнем нещата и господин Бошков да се превърне всъщност в позитивния герой, ако реши да съдейства на прокуратурата и наистина да разкрие някакъв гранд корупционен скандал. Т.е. да се превърне в защитен актив, да участва по някакъв начин в разследването, не просто медийно да разказваме някакви неща. Т.е. може ли от негативният герой, който по принцип би трябвало да го представяме, той да се превърне в този тип лакмус за търсене на някакви корупционни практики? Дали той ще се превърне в положителен герой, ми е трудно да си го представя, но че може да бъде полезен, със сигурност може да бъде полезен. Тъй като информация не може да имаме ние, обикновените граждани или хората, които на село отглеждат дини и пъпши, те да имат информация какво се случва в престъпния свят, какво се случва в повърховете на политиката, в какви корупционни схеми участват висши политици и управници, могат да знаят хора, които са участвали в това. И естествено, че те могат да бъдат полезни. Дали под формата на защитени свидетели, дали прокуратурата, тайните служби ще намерят друг подход, друг начин. Има такива, вероятно, не съм експерт, но има такива, и да стигнат до много по-вътрешни детайли, до много по-важни факти и документи, които да изобличат корупцията по високите етажи. Това стана вече шаблон да го говорим, но вижте, генералният прокурор на Швейцария в момента е в съда и всеки момент ще получи ефективна присъда за това, че е забавил разследване на руски олигарси и на сина на главния прокурор, тогава чайка на Русия, по закона Магницки. А също така, че е забавил разследване на уличени в корупция висши дейци на световния футбол. При който ходеха на срещи и на обучение други бивши български главни прокурори. Точно, с подписан договор от Цацаров и Чайка. А Бойко Борисов го посрещна пред Министерски съвет, не в кабинета си, все едно посреща генерал-губернатор. Нали? А може би... Това е интересна тема. 34 години след падането на стената, след срутването на съветския блок, след като режимът в България падна, днес ние с вас продължаваме всяко едно име, което коментирам, всяка една ситуация да е свързана по една или друга форма с Русия. Колко е сериозна и тежка информационната война, която Москва води на българска територия, господин Генов, имайки предвид всичко, за което си говорим в момента? И само информационна война ли е това? Ами, да стъпим върху образа, върху метафората Берлинската стена. Да, това е и символно, и информационно събитие със сигурност. Свободата, пътя към свободата. Нашата Берлинска стена не е паднала и тя се намира отсреща срещу турската делегация, срещу университета в Софийския, в Княжеската градина. Това е така наречения паметник на Съветската армия, монумента на окупаторите. Това е нашата информационна, идеологическа, емоционална, обществена ценност на Берлинска стена, която трябва да бъде демонтирана, както беше демонтирана истинската, реалната Берлинска стена. Доколко у нас има руско влияние, можем да съдим, например, по сюжета Турски поток, който
тогава кабинета Борисов самия, той положиха неимоверни усилия да го прекръстат Балкански поток, само и само да не звучи като продължение на онзи истински беше много интересен момент, поток. В който потокът се казва Турски поток в Турция, в България Балкански поток, в Сърбия вече е отново Турски поток, да, и в Унгария Турски поток. Господин Стефанов. Ами вижте, руските служби от десетилетия, да не кажа и повече от столетие, работят активно на българска територия, още преди освобождението, още когато първите руски консулства се създават през войната 1832-1833 година. Те са активно на българска територия. Много странни, лоши, тежки, драматични събития в нашата история са свързани с руските служби. Колеги, с колеги от ФРОК, ние издадохме преди 2 години книгата ГРУ или Главното разузнавателно управление България в сянката на ГРУ. Това е продължение на десетилетия, включително и до ден днешен. Продължава това нещо. Няма да изброявам как са трасирани техните действия, техните терористични актове, макар с наше участие българи да участват в тях, но те са организирани. Само ще припомня и ще спомена, че взривовете за атентата в църквата са съхранявани, за да бъдат пренесени у нас в руското посолство в Виена. В посолството, в кабинета на руския посланник. Аз не знам какво повече трябва да се случи, за да се сетим как Русия действа спрямо нас. И тук винаги казват, ма вие забравяте освобождението. Не, не го забравяме. Имаме нашата почет към хората, които са дали тук живота си. Аз съм от Плевен, знам за какво става дума. Но тези неща да се овъртоваме благодарността за Савелски паметник. Помните, че един законопроект беше писан, когато част от акваторията на Черно море, българската, трябваше да бъде извадена от европейска, от, как да кажа, от, може би правната дума е от европейска юрисдикция. Този законопроект беше писан от руска фирма, той стигна до парламента, въпреки че беше писан от Русия. Ние обсъждаме руското влияние в България, ами то е очевидно. Добре, много ви благодаря. Асен Генов, контракоментар и Огнян Стефанов, Рок Нюс. Благодаря ви. Говорихме си в студиото за завръщането на Васил Бошков в България, за връзката с Пригожин, мъртвият, вече доказано, руски генерал от Вагнер и въобще за целият облак от връзки на български бизнесмени с Русия, както и за хакнатите имейли на Александър Бабаков, руски бизнесмен, за изграждането на Турски поток. Сега много бързи реклами се връщаме.